четвъртък, 26 март, имаме прекрасен съвпад между Луната и Юпитер. Той ни носи един оптимизъм и ентусиазъм за случване на възможно най-много лични желания и цели. Всяка нова опитност е добре дошла. Пътувания на дълги разстояния може да заинтригуват повече нашето внимание. Контакт с чужди култури, някакви духовни търсения, обучения, процеси свързани с висше образование са подкрепени. Заедно с това, четвъртък ни носи още един голям аспект, който е между Венера и Хирон. Той внася нов поглед към връзки и притежания. Романтични травми могат да бъдат освободени чрез нова гледна точка. Също нагласи по отношение на лични доходи да претърпят някаква естествена трансформация, която да ни донесе лекота. Всякакви медицински въпроси могат да бъдат подкрепени и да срещнат повече улеснения за тяхното изчистване. Това е прекрасен аспект, който способства здравето и благоденствието. В първите часове на 26 март срещаме улеснения, свързани с придвижване, транспорт. Около 14 часа в ранния следобед съвпада между Юпитер и Луната се разгръща и тогава усещаме най-силно неговата енергия. Той повдига нашите нагласи на крилете на оптимизма и положителното мислене по един естествен път и вярата ни, че всичко е възможно, се засилва. Късно вечерта, около 21, сме в силите си, действаме изключително интуитивно. Получаваме подкрепа и улеснение в начинанията. Късните часове може да сънуваме пророчески сънища или усещане за дежавю да се надигне в нас. Прекрасно време за съзидание и изкуство около 21. Най-положително ще се отрази водната среща на Юпитер и Луната за Раци от втора декада, Риби също от втора декада и Скорпиони от втора декада. А срещата между Венера и Хирон в Овен ще се отрази най-благодатно за някакво освобождаване от стари блокажи в мисловен план на самите овни и най-вече на овните от трета декада на знака. Те ще намират улеснение във връзка с медицински въпроси и лечение, любопитна информация, която да способства техния тонус и общо здраве, може сама да излезе пред техния взор и да привлече вниманието им по естествен път. Ведър и пролетен четвъртък от мен!